Константин Папазов направи любопитен пост във Фейсбук. Както е известно, в момента и баскетболният, и футболният Левски са в незавидно финансово състояние. Тити даде за пример баскетболния Партизан. Партизан едно домакинство преди края има приходи от билети 4-300 хиляди евро. Голям шанс за участие в плейофите и евентуално два мача. Може би още едно 500 хиляди евро. Менталитет, традиции и най-вече искрена любов. Щом те могат, можем и ние. Искрена, безрезервна любов от сърце, със сърце без претенции. Няма нищо по-свято от това да помогнеш за спасяването на това, което истински обичаш, ако разбира се го обичаш. Подарява се от любов. Ако го вземеш, значи не обичаш, не е любов, а просто интерес, написа Папазов. Забравих да попитам Обрадович дали феновете управляват клуба. Свидетел съм на невероятна подкрепа от любов. Без оплаквания. Тити добави в друга публикация.